Ами то е такова не какаов, лешников крем. Какво мислиш за класацията? Някакъв биф с цеков, не знам. Какъв биф с цеков, бе? Сега имам с цекови отида стояне пречи интриги. Ебал си майката, що? Кой го говори това нещо? Аз имам с цеков, какъв бив, какви петля. Много ма дразните и тук повечето хора, не ти в случая говоря, тук повечето са разбрали, не разбрали ролята. Мислиш ли? Не с теб. Аз мисля, че с мен говориш. Откъде да знам? Не съм меся на хората. Като цяло, вижте хора, аз страня от тия работи и като цяло гледам да не се занимавам с някакви такива интриги и драми. И не ме интересува кой с кой се кара, кой с кой се има, кой с кой гони класации и така нататък. Смисъл, в принцип, не ме интересуват. Не знам какъв е бифа. Бифа най-вероятно е за топ 1, защото се бориха и тримата за топ 1. Това е, може би. Баси доста си жива за умряла. Верно, бе? Някакви глупости написах, работят моите знания. Но да, като цяло мен не ме интересува кой за какво се бори тук в този TikTok. Его следващия. Той ме прие. Що те притеснява, Белфорд? Защо? Много съм жива. При малко ви можете да си представите, някакъв влиза и пише по лайфовете, говорят, че си умряла. Срините чака. Не съм в настроение. 25, 26, 27 шапки. Съм. Русто срещу черното, айде. Русто срещу черното. Чакай. Малка такава бойка ми викайте вече. Малката булка. Малката бойка. Малка такава бойка и малката булка. Американски версия. Цвети! Антончо. Цвети, сега ще кажа нещо, когато бях на 14-15 се направих анемия. И направих анемия, защото спазвах някакви диети. Да съм слаба. И бях много слаба, ама много слаба. Реално след това ми бяха изписали желязо да пия. Това не ми помогна, защото последствие то се превърна в такава хронична анемия. В смисъл, в момента продължавам да съм си с анемия, но не ми става лошо и не ми е зле. Така че не се притесняваш, ще се оправиш. Вижте снимката, де ти я пратих сега. Ние ли пак ме е заснела? Дори да не се оправиш, в един момент просто ще почнеш да се чувстваш по-добре. Ако правиш, ела да те пипна. Ела да те пипна. Дай да те цункам, ела. Добре, не си топъл. Здрасти, Меги, лудата е Селина на лайф. Ще ти изпиша там да пиеш от хема и това е. Тихомирски, благодаря. 4 рози, Шарки, Ирка. Що си разхвърлил от татка? Стоилски, 1 роза ни трябва. Що си разхвърлил? Къде? От татъка. Дрехите ти бяха фърлени по леглото. Ники, Трипи, Джиджи, благодаря ви. Не знам да имам анемия, сигурно е паднал от операцията. Може. То преди операция е хубаво да ти изследват желязото и да ти вливат, ако трябва, ако се налага. Да, не иди. Всичко ни е по 2. По 3. Васко, мерси. По 3. 4.
Васко вика по 4. Няма, мамо, по 4. Да, благодаря. Само по 2 и по 3 има все още. Ей, по 5 има. По 10. Радо, мерси. Колко е 4 плюс 4? Тя да му каже е 8. Колко е 5 плюс 5? Това вече не го знам. Колко е 2 плюс 2? Ерхан, благодаря за шапката. Колко е 3 плюс 3? Ерхан! Ерхан, чекна 33 лева! Колко е 3 плюс 3? 6. Колко е 2 плюс 5? Не си пръскай само в носа. Какво? 3 плюс 2? Как не знаеш? Не, 2 плюс 3 7. не 7. 0 плюс 0 колко е? Той е на 5 години. Николко. Мира, добре ли си? Мерси. Той каза Николко. Николко каза. Еми, умен си е за 5 годишен. Топ. Одна ми копчето. Аз не мога да разбера. Аз ли съм такава, която няма никакви реакции, или просто Мира е много емоционална. Не мога да разбера. Аз съм stone face. Аз съм си емоционална. Ама, Не, де. Ти си ходиш с парцал. Ти си плакала. Аз съм микрофибърна кърпа, нещастнико Николаев. Не съм парцал. Микрофибърна кърпа. Разбираш ли? Ти не разбра, няма си. Жив е той, жив е. Жива е тя, жива е. Там на екрана. Здрасти, Джо. Ерхански, благодаря. Потънала в мъки лежи пъшка. Юнак без точки. Жив е той, жив е там на екрана. Седнал на стола. Сумти пъшка. Юнак без точки. Не ми идва! Не ми идва! Георги! Георги, къде си? Георги! Георги, бе, изтърва, бе, Георги! Абе, Мира, бе! И аз се Абе, чакай, бе! От 2 дена не съм влизала, чакай, малко! Георги! Георги! Ерхантик на 33 левел! Цвети, всичко ще е наред. Не се притеснявай. Ко правиш, бе, Георги? Аз защо няма повод да викам така? Я да метнете тук някакви точки и аз да мога да викам.